Да я режа ли много или да не я режа много? Това е въпроса. Ох, аз от тъс топлата водичка, сега на място мога да заспя. Честно. Случва се вече, решението е взето. Почваме. Ох, дано да ме е разбрал, Ау, господине, много е това, много е. Късно е вече, добре, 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 нищо, нищо. В крайна сметка е коса. Ще порасне, нали? Ще порасне. Мале. Едно време са казали трай баба за хубост. Аз не съм баба, ама ще търпя за хубост, защото гледай тия кадрички, скубеме, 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 ама ще си заслужава накрая. Да му кажа ли на човека, че ме скубе, да не му ли кажа, ама то това май си е част от прическата и без това. Абе той човека ми говори разни работи, ама аз от този швар хич не го чувам. Гледай, гледай, ето за това се заслужаваше. Виж, красота невероятна. Обаче аз стои нещо в домашни условия, дали не мога да го постигна